Здрасти! Здрасти! Ще ви покажа сега как да печелите на Moonfishing, да дигате лесно нивата и да печелите бързо пари. Значи в началото на първите 10-15 нива влизате в картата, избирате изморено езеро. Това е след 10-то ниво. Измореното езеро е след 10-то ниво. Ето. Влизате и тук хубаво се печели и бързо се стига нивото. А в началото вие няма да имате това, нали? Нищо с това пак става, или пак с това малко трудно, но с тая пръчка по-лесно става. Но аз избирам моята, нали, до 18 кг избирате. Оттам, нали, както си е реда, 18 кг, 19 кг. Много важно куката тук. Значи от 8 до 69 кг това не кълве. Тая кука е много важна. От 3 до 31 това избирате. Ето това. И за хранка. За хранката избираме пиявка. Ето това е пиявката. Не я избираме. На нея всичко кълве. И внимавайте с плувките. С плувките, това трябва да го имате. Затова, ето, и на 3 метра. Както си хвърляме. Но чакайте само, не сме, изключили сме наживката. Ето, пиявката и хвърляме. Извините пак за това. Ето това избираме и нещо. Ето и хвърляме. Чакаме тук щуки. Някаква штука, някакъв вид штука кълве. Хубави пари, хубаво ниво дига штуката. Гледайте колко струва, гледайте нивото. Събираме, хвърляме. Ето, тук е само тук е това кълве. Много рядко друга риба кълве. Штуката постоянно кълве и гледай какво струва. Сега излизаме. И тук са картите. Това е първата карта, изморено езеро. Тук е втората карта. Вече като се дигате нивото, нали? Хладно е езеро. Това е след 22 ниво. Хладното езеро е след 22 ниво. Влизаме. Пак със същият такъм, дето сме настроили за штуката и директно хвърляме. Без да сменяваме нищо. Ето. Тук кълве угря. Някаква риба змия нещо май. И то същото, малко по-скъпичка и по-хубав, нали, по-хубаво ниво дига. Малко по-скъпичко и по-хубаво ниво.
тук само това и някаква друг вид риба кълве, много рядко кълве, повечето това кълве и си дигате нивата и се правите хубаво пари и печелите, за да напредвате с нивата. Така, ето още един път се ще клъмне и его. Разбира се, предмети хубаво излизат, скъпи предмети. Его на. И така, връщаме се в базата и продаваме рибите. Ето виж какво е положението. Ето съм печелил тук, фанал риба. Ето штуките. Ето, виждате ли, ето парите и така. Благодаря ви.